Добър ден, скъпи приятели! Намираме се в новият стар офис на Величие. Нов, защото е нов за партия Величие, и стар, защото е в старата сграда на община Гоце Делчев. Тук се е помествала общината преди доста години и от тук всъщност е бил първият кмет след освобождението, Пейо Яворов. Може би сме даже в неговата канцелария, а може би не. И правя това видео специално относно коментара към господин Станислав Жулев, който бе обвинен в безделие и само мрънкачество, и един от нашите верни в кавички почитатели във Фейсбук му каза: спри да мрънкаш и вземи да свършиш нещо. И ето за доказателство, че той се слуша във всички гласове, не само в положителните, а и в отрицателните, защото няма лоша критика, има само градивна. Днес се взе да изчисти и обнови офиса на партия Величие в град Гоце Делчев. Сега ще ви покажа и масата, която е изработил собственоръчно. Ето я, тук стои, чака да бъде сглобена. Чакаме да дойде още един помощник, защото сговорна дружина планина повдига, както гласи старата българска поговорка. Показвам ви го отново, господин Жулев. Можете да се убедите, че филма не е с изкуствен интелект, не е манипулиран, съвсем автентичен клип снимаме. Както виждате, човек с неговата експертиза и ценз е способен да свърши както най-сложните задачи, проектирайки автобани и високоскоростни пътища в Запад, така и да почисти офиса си. Взимайте пример. Само това мога да ви кажа като послание. Чао, лек ден на всички!